Здравейте, моето име е Христо Илиев, аз съм лайн лидер на 2 от производствените линии в завода, а вие сте добре дошли в завода на Mondelez в Казичене. Заводът ни в Казичене е разположен в крайен квартал на София. Освен това, има и няколко минерални извора. Заводът е на много комуникативно място, така че може да стигате спокойно до работното си място с кола, служебен транспорт, а ако сте местен като мен, може да идвате на работа пеша или с колело. Всеки ден във фабриката на работа идват около 700 служителя, 170 са дългогодишни служители със стаж в завода над 15 години. Компанията предлага разнообразни възможности, които са достъпни за екипа и включват професионално развитие, обучителни програми и възможности за напредък в кариерата. Също така се създават програми за менторство, които свързват опитни служители с нови таланти. Стремим се към култура, в която всички служители се чувстват ценени и уважавани. Mondelez International ни дава много възможности, както да се учим един от друг, така и да растем заедно, създавайки нови перспективи и възможности за нашите служители и марки. Ние сме един от най-големите производители на продуктите 7 Days и единствения на цуреки, традиционния гръцки сладкиш. Определящо за компанията при вземането на решение е разработването и разширяването на портфолио от продуктите чрез иновации и силни производствени възможности. Всеки наш продукт дава тласък енергия, от която се нуждаем за бързането ни ежедневието. Здравейте! Казвам се Йордан Борисов, работя като лидер производствени линии. Казвам се Павлин Тодоров, работя като процесен инженер във фабриката. Главните ми задължения са да следя за правилното протичане на производствените процеси. Моята роля е да ръководя екипи на определени производствени линии. Минал съм през няколко кариерни развития, които са ме изградили като професионалист. Започнах работа тук преди повече от 9 години като специалист качествен контрол и отскоро съм процесен инженер. Интересна машина е хоризонталният инжектор. Той инжектира едновременно два пълнежа, като оформя капсула. В този начин круасанът се запазва свеж отвътре. И любимият продукт несъмнено е Bake Rolls. Това е магия и за да се получи са нужни време, желание и любов. В Mondelez всеки има право на кариерно развитие и реализиране на придобития опит. Директният контакт, личният пример и сътрудничество между мениджърския състав и служителите обуславят гъвкавостта, ефективността и успешната екипна работа на целия завод Казичене. Бъдете с Mondelez. Тук сме заобиколени от добро настроение и усмивки. Make it happen with with Mondelez.